може да е важно да предадат материал, който се изисква да предадат като индикатор за успешно свършена работа, но пък за детето е по-важно да разбере по какъв начин тази информация, която му се предлага, изобщо има връзка с него, по какъв начин това е свързано с неговия личен свят. И заради това трябва да направим и учебната програма, изобщо политиката за правене на образование по-отворена и повече обърната към реципиентите на тези образователни политики. Учебникът всъщност не е необходимо да е водещ, да е водещия компонент от образователния процес. Напротив, той трябва да е помагал, всъщност социалната интеракция трябва да е водещото нещо, за да могат децата през примери, през личен опит, натрупван в класна стая или извън нея, да научат това, което ще им е полезно в бъдещето и в тяхното настояще всъщност.